Добро утро, приятели! Тази сутрин станах по-рано от обичайното и се оправих, кремирах се, облякох се и така нататък. След малко ще тръгна за училище. И макар че е четвъртък вече, предпоследния ден, в който се ходи на училище, ние все още ходим с пълна учебна програма. Казаха, че утре ще са намалени часовете, макар че какво значение има от това де факто. Няма значение, така или иначе никой не му случи и никой не му се преподава. За това днес ще бъде лежерен ден. Чуя се какво да си взема за училище. Мисля да си взема другата чанта, че да не мъкна онази огромната. Така ще направя ето. И ще си сложа само една или две търки. Сигурно няма и да изчета да сме излезли навън. Ще купуваме коледни подаръци, тъй като наближи много Коледа. Мама и брат ми, който се прибра вчера от София, между другото, понеже там учи, не искат много да бъдат снимани, обаче все пак той брат ми не, защото там ще го оставим на сред улицата, обаче майка ми ще трябва да я снимам, така че ще го преживея някакво. Сигурно 3 часа по-късно аз съм в изходна позиция, което означава, че съм на същото място, от което тръгнах. Връщам се до Kaufland, понеже забравихме. Бяхме в Kaufland, да не си кажете, че не сме пили. Бяхме в Kaufland, но забравих да купя опаковъчна хартия и затова сега се връщам да взема. Не съм ви снимала почти нищо по целия пазар, въпреки че мисля да снимам много, поради простата причина, че ръцете ми постоянно бяха сети с някакви пликови столби. И просто няма как да държа камерата и да държа всичко останало, затова не съм снимала, но все пак сега, тъй като ще ходя само за едно или две неща до Kaufland, ще имам достатъчно време да ви снимам. За тези, които не знаят, това е кекче в чашка и отгоре е залято с нутела. Направихме идеята, която видяхме в видеото на Деница Христова за 5 коледни проекта, в която използваме кутията от Панетон, която ви показах в предното видео, как се купува от Kaufland, за да можем да направим опаковка за подарък, чиято идея е... идеята ще видите в видеото. Ето опакованата кутия, на която се наложи ръчно да направим капак, поради проста причина, че имахме само основата и след това се наложи да дограждаме малки основички, но няма значение, нека да ви покажа какво всъщност се крие вътре. Вътре има една основна чаша, към която идеята е да има неща, които са подходящи за пиене на чай или на кафе, като няма, например, някакви сладкиши. Тук има подредено 3 в 1 и билкови чайове, разни бисквитки, МММ, Милка, които са подходящи за пиенето на чай, и чашката, която стържи ужасно много. Погълваме от всякъде кутията и така. Планираме нещо да сложим вътре, като някакво писънце с пожелания, може и... Да, защото ще го изрежа, защото ти се знаеш като е старичка. И така. Що не го реши? Люси, имаш или ти е стъпал това, или ти е шоколадно от астата. Изближи се. Като оня ден. Люси ми вика, режеш се. И викам, не съм се го опънала. Имам предвид ръката. Не съм се го опънала. Първо имаш. Стига се мъртва в речи. И като ще се скъса. Какво не знаеш? Не сме го видели. Къде твоям? Шоколад. Това е маркер. Маркера ли? Да. Бау! Сега в момента опаковам подаръци, докато брат ми и майка ми ще играят на Тривиадор. Аз вървя. Опаковала съм 2 подаръка до сега. Ето там. В момента сме в долния апартамент. Так подаръците. Так нещото, което ще опаковам. Хора, вече е късно, навън е тъмно, само вътре свети. И мисля да ви казвам лека нощ и да се видим в следващия влог.